Приятелството е да сгънеш палатка в 6 сутринта и да изглеждаш като герой от комедия. Да носиш половината къмпинг на гръб, но да се смееш, защото другият носи само една възглавница. Приятелството е да пътувате часове, да слушате една и съща песен 37 пъти и пак да си я пеете, все едно е хит номер 1. Да се карате кой да седи до прозореца, но накрая и двамата да заспите и да се събудите на същата спирка. Приятелството е огън край морето, сандвичи, които никога не стигат и истории, които никога не свършват. Да се шегувате за неща, които за другите са странни, а за вас най-нормалното нещо на света. И точно това ви прави уникални. Приятелството е да знаеш, че ако кажеш хайде на път, другият вече е на вратата с раница и обувки. Без въпроси, само къде е кафето? Да си играете като деца, да се състезавате, да губите и да печелите, но винаги да сте един отбор. И в сериозните моменти да знаете, че има рамо, че когато животът натежи, този човек е там, със смях, с подкрепа, с тишина ако трябва. Бог е дал любовта, но е дал и приятелството. И то е също толкова силно. Понякога по-шумно, по-забавно, по-откачено, но винаги е истинско. Приятелството е да имате спомени, които ще ви карат да се смеете след години. Да гледате снимки и да си казвате: помниш ли как пастата залепна за тигана? Помниш ли как палатката падна посред нощ? Помниш ли как объркахме пътя и стигнахме до никъде? И точно там, в това никъде, открихме, че приятелството е най-доброто някъде.